Глава 4. Вълшебният асансьор. Когато се събудиха на другата сутрин, децата видяха оставена топла закуска за тях. Ухаеше на току-що изпечен кейк от орехи. Гледай ти! Каза вече добрата Марта. Гласът й звучеше различен. Лееше се като песен. Очите й бяха сини и ясни, а косата, тя от само себе си не можеше да се среше. Случайно да ти се намира гребен под ръка? Попита Марта. Не, дойдох тук набързо и нямах време да стегна багажа. Каза на шега Симона. Този път това не подразни новата й приятелка. Те едва сега забелязаха мъничка бележка, адресирана до тях. Какво е това? Прояви детско любопитство Марта. Не знам, но за да я прочетем ще ни трябва със сигурност лупа. И някой, който може да чете? Допълни тя. Аз мога. Гордо заяви Симона. Като се върна от дома, и аз ще се науча да чета. И да броя до 20. Виж, намерих лупа. Този, който е писал бележката, ни е оставил. Но защо? Попита Марта. Защото иска да разберем за него. Да не гадаем повече. Прочети какво пише. Ли, момиченца, ако искате да се запознаем, натиснете 1. Какво ли значи това натиснете 1? Вкъщи имаме дистанционно за телевизор с бутони. Имаме телефон, но тук не виждам копчета. Предлагам ти да се разходим. Само така ще разкрием загадката. Децата подадаха глави от гнездото и отговора дойде сам. Не мога да повярвам. Възкликна Марта. Вчера тук беше само нашето гнездо, а сега виждам асансьор. Да не би бялата птица да е магьосница, като в приказките? Ами, ако ние самите сме в приказка? Попита Симона. Да бе, и как се казва нашата приказка? Може би е наречена на теб. Марта в страната на бялата птица. Ау! Марта плясна с ръце. Героини сме от приказка! Да вършим добри дела! Така ще ни харесат децата и ще станем приятели! Но първо, нека решим какво ще правим. Да се качим ли в асансьора или да останем тук? Влизаме в приказката! Викна Марта и премести малките си крачета в асансьора. Симона я последва. Вратата след тях се затвори. Те не знаеха какво да правят и най-важното на къде да поемат. Нека натиснем 1, каза Марта. Така пишеше в бележката. Ами, ако попаднем при чудовища и дракони или в минали времена, когато са наказвали лошите деца? Плахо попита Симона. Каквото и да ни се случи, важно е, че сме приятелки и държим една на друга. Обещавам да се грижа за теб, както би сторила и ти, каза Марта и натисна копчето. Откъде се взе тази смелост в детското й сърчице? Приятелството накара Марта да разбере, че родителите са добри. Тя последва асансьора с огромното желание да си отидат по-бързо вкъщи.